real autism, right? No. Yeah. It's good for you. Okay. It doesn't produce rheumatism. Аз мога ли да почна? Yeah. Да, да, разбира се. Първото растение, за което става дума, е американският лаконос. So the first Phytolacca americana. The first plant we are going to talk about is this American lacunos. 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 Като встъпителни думи трябваше да кажа, че в Чипровския регион всички по-важни багрилни растения са изчезнали от флората поради прекомерна употреба в предните години и векове. The first thing that I should say is that in this area, the Chipruvtsi region, all important dying covering plants have become extinct because they have been used over much. Yeah, we heard about the indigo is gone. Everything, yeah. Actually. Тогава не се говорило за екология. They didn't talk about ecology at the time. И ние сега сме си поставили задача тия изчезнали багрилни растения да ги върнем отново в флората на региона. Our task nowadays is to restore all of those extinct dying plants or cowering plants. И това е американският лаконос, който го има навсякъде в България, само не в Чипровци. This plant is actually present everywhere in Bulgaria but in Чипровци. То ражда едни гроздове от черни зрънца и затова тия гроздове съдържат много багрило и с тях римляните са боядисвали виното. И затова другият синоним на това растение е винобой. Боядисва вино. It bears those bunches of grapes, black grapes, that produce a lot of dye. And actually the Romans used it to cover their wine. So another name of the plant is a wine coverer. Wine cover. В речника на Найденгеров това растение е записано под името кармъс. Кармаза, а така, червено или кармин френското, пак същото. And in an older dictionary, this plant was noted down as something with a very deep red color. So can you make wine from it on its own? I should imagine you could do it. Just for the color. Питат дали само от него може да се направи вино. Не може. Не може, да. Защото то не е сладко. То само за боя. Но когато се сложи в виното от него, след това в бутилката остава следа. Полепва по това и много трудно се мие бутилката. Така че не е желателно. You should be careful if you add it to wine because it also covers the bottle and then you can't really wash the bottle. it's strong stuff. Yeah, exactly. Всъщност това растение съдържа две групи вакуолни багрила, багрила от вакуолната клетка. Едните се казват антоциани, а другите се казват антоксантини. От гръцкото сини цветя и жълти цветя. There are two kinds of coloring agents in the chemical formula of the plant, the anthocyanins and the anthoxanthins. Are there any chemists here? Well, I can say all sorts of bullshit. the names come from the Greek words of blue flowers and yellow flowers. Антоцианите, нищо, че се казват сини цветя, те багрят червено, червено, виолетово до синьо. Но те имат това неудобство, че те трудно се хващат за влакното, за косама и не се задържат здраво върху него. So, despite of their name, anthocyanins, blue colors actually give a reddish, purplish, sometimes a blue color. Their disadvantage is that they do not cling, they do not adhere to the thread very strongly. А антоксантините се хващат здраво за багрилото и те могат да останат дълго време обагрени.
Така че, ако си имаш една блузка, можеш да си я боядисаш в американския лаконос и блузката ще бъде лилава. Носиш я определено време, след това едно горещо изпиране с препарат и тя ще стане портокалово-жълта, защото ще останат антоксантини. Whereas the antoxantins are very stable as colorants, and so you can have a t-shirt treated with this plant and it will be purple in color, but after the first hot wash it will become yellowish because the anthocyanins will be washed away and the antoxantins will remain. По книгите пише, че цялото растение е отровно, само плода не е отровен. Обаче козите не са чели тия книги и когато влезат го ядат на. The scientific books say that the entire plant is poisonous except for its fruit. However, goats have not read those scientific books, so when they can find it they eat all of it. Sorry. Продължаваме. I'm getting into that as well, so let's go for that theme music as well. Yeah. Добре. Някакъв ще спознава, кой си пробвал. Да. Е, това растение, повечето хора го смятат за коприва. И то много прилича на копривата. Yes, so most people think this is nettle and it looks like nettle very much, but it's not. Обаче той има една много специфична миризма, анасонова миризма. It has an anise smell. You can smell if you like. Smells like anise. Is this what they used to make mastika? No. Мастика, точно. Да, да, ама пита дали от това се прави? Не. Yeah, you don't make mastika out of it, but it has the same smell. It's got the same smell. Това е растение, което е донесено от изтока. This plant was brought from the east. И му приписват всевъзможни лечебни свойства, едва ли не на женшена свойства. And they say it can cure almost anything, much like the женшен flower. В жълтите вестници може да срещнете, че то е най-силната виагра. So you get the keywords in the newspapers or in some weird media that you don't read, you can actually read that it's the best Viagra. Всяко второ растение в България е най-силната Viagra. Не, това е най-силната, другите не са. То не е багрилно растение, но ние сме го сложили тук като една атракция. It's not a dyeing, it's not a coloring plant, but it's here as an attraction. It's not all about the smell. Yeah. I think. А, на листите. Абе, на листите. Нали? Да, аз съм права само да си на нас. Това дърво се казва зърнастец. Okay, this tree is called зърнастец, which comes from зърно, which means seed. Една източна рецепта от преди 8000 години. No. Гласи, че зърнастец заедно с дивия божур и едно друго растение сладник може да лекува стомашни заболявания. И оказва се днес, че хора, които са имали, да речем, рак на стомаха или червата или нещо тук от храносмилателния тракт, и им се прави химиотерапия, лъчетерапията, знаете как отпадат косите и така нататък. Ако се използва тази рецепта, те много по-лесно понасят тия терапии, които следват. Okay, so it's said that this plant along with I think two other plants is really good for your stomach and cures a lot of illnesses that are in your intestines, yeah. And it's said that patients who have stomach cancer, for example, and go through chemotherapy and things like that, it's very, it's a lot easier for them to, you know, to go through all that when they've been treated with this flower, with this plant. The fruit? The fruit, yeah. Нали за плодостта въпрос?
За кората става въпрос, не за плода. So кората е и багрилна, и лечебна. Okay, so with the bark you can both dye, you can color the threads, you can color carpets or whatever you wish, and it's very yeah, it cures stuff. All right, so it's medicinal and practical. Това сам тука е багрилно пипериче. Polygonium tinctoria е научното име. You can see this coloring pepper like plants. Mm-hmm. You heard the Latin name. Mm-hmm. То съдържа 4 до 6% индиго. It contains 4 to 6% of indigo. И с неговите листа се багри в синьо. And its leaves are used to cover in blue. То не е българско растение, от Япония ни е донесено. И ние го развеждаме тук сега. It's not a Bulgarian plant. It was actually imported from Japan. Кога е донесено? 5-6 години. It's a recent addition, just 5 or 6 years ago. And how is it? It's doing okay? How long is it going to take before it becomes to... Добре вирее, само че му е дълъг вегетационния период и на есен се го слагаме в сакси и чак около нова година дава семе. Кога спарник трябва, по-скоро. Ние си обереме листата, обаче да, оставим десетина стръката да вземем семената. За семената. Само за семената. Колко пораства ли? Е така, 60 см може да порасте. Като пипер. А това тук е шафран. Само че са го изяли вредителите. Нещо го изяде. И сега сме го насадили отново, пак е започнал да ника. Well, it used to be saffron, but the vermins ate it, so they had to, no, to see the only it again. One. Сега в Фейсбук и в интернет, където погледнете, шафрана е съвсем друго, което се прави от някакъв минзухар, от близълцата и така нататък и така нататък. Това растение се казва шафраника или... и оттам иде името на шафрана. So if you look up saffron on Facebook and on the internet, it's actually another substance. It's made of some kind of I can't remember the name of that plant in English. It's a spring flower. But dandelion. No. Actually, it's a dandelion. Buttercup. Онова от Минзухара фактически са арабски изгъзици такива на шафрана. Това е истинския шафран. But this is the saffronica plant, where the name saffron comes from. Yeah, the other thing with the flowers is an Arabic thing. Една легенда разказва, че по времето на Клавдий II в Римската империя е имало един проповедник и лечител. Той венчавал влюбените, кръщавал новородените и лекувал болните. So there's a legend that at the time of the Roman emperor Claudius the Second, there was a healer who cared for sick people, the newborn, какво правеше с влюбените? Венчава ги. And he also married people in love. И понеже проповядвал християнството, той бил хванат и хвърлен в тъмница. But because he was propagating Christianity, he was captured and imprisoned. It's a healer from Roman times he was talking about. Болните обаче продължили да идват там в затвора да ги лекува. However, sick people continued coming to his prison to look for his treatments. Тъмничарят имал сляпа дъщеря и той завел момичето при лечителя и то се влюбило в него. The
the guard, the prison guard, had a blind daughter, and when she met the healer, she fell in love with him. В деня на екзекуцията проповедника написал едно писмо на момичето и го поръсил на шафран. On the day of his execution, the healer wrote a letter to the girl and he sprinkled some saffron on it. Когато той бил екзекутиран, момичето отворило писмото и първото нещо, което видяло, е било оранжевия цвят на шафрана. When he was executed, the girl opened the letter and she could actually see, and the first thing she saw was the orange color of saffron. И прогледнала. И днес her sight returned. And the first thing на екзекуцията е бил 14 февруари 270 година. The execution took place on the 14th of February 270 AD. Нали се сещате? Затова сега пращат валентинки, както той изпратил писмото на момичето. You can probably guess who that martyr was. Офталмолозите твърдят, че най-добрата профилактика срещу всички видове очни заболявания е ориз с шафран. And ocular doctors, eyesight doctors nowadays say that the best prophylactic regime against all sorts of eye disorders is rice with saffron. To eat it, of course. Oh, to eat, not to put on. Yes. So that's why you send Valentine cards on Valentine's Day, because of the card he sent to his beloved. That healer. That's a story. I never knew this story. Yeah. I never knew that about St. Valentine. There you go. Interesting. Този шафран, този шафран имах нищо. Да. Онзи шафран ми рече... Онзи шафран ми рече на този шафран, защото може би не подобява... А това е вратига. Вратата има. Като и наименование от врата ли идва? От вратига. Не съм си задавал въпроса това, но всеко растение има няколко значения. Той или ще бъде хранително или фуражно, или ще бъде лечебно, или ще бъде багрилно, но има и едно друго значение, което е мистично. Besides the ordinary purposes of plants like nutritive, medicinal, coloring and so on, they also have a mystical quality. Вратигата се боядисва маслено-зелено с нея. This plant produces this oily green color. Вратигата обаче и лечебно растение. То е против косопад. Prevents hair fall. Loss of hair. And it's very strong perfume. Много силно мирише. But. Мистичното значение на вратигата, комбинирана с още две билки. Вратига, комунига и тинтява, се гони змеят. If you combine it with two other herbs, which I'm not going to tell you. Той казва, че това е растяло в градината на Шотландия, като е бил малък. Chase away змеят. Have you heard of змеят? Змеят are Bulgarian dragons. But kind of, they're like human-like. They take a human shape, or yeah. The snake-like shape. Is this dye then something used for yellow? Like, no, green. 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 Green is from the leaf, not from the this part, not from the flower. С листото ли се боядисва? С цялото растение и с цвета. You can use the whole plant. С табло и листа и цвета. The whole plant. Okay. They're always meant to. When they grow, they're very soft and you can just like rub them like that. We have daughters who have coconut problems. Ето тука е кървавиче.
то самото си име показва, че е нещо кръв. Боядисва се, то е... Blood, yeah, crab. Is that right? Crab is blood, crab? Crab. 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 Okay. Yeah. So it dies in red, obviously. You can guess what color it is. Yeah. С него се боядисва едно... розова пепел. Ага. Цвета. Да. Сещате ли сам как ще го преведете? Пепел от рози. Да. Actually the color it produces is like a rosy ash. You know this particular nuance. Yeah, like a grayish dirty pink, something like a light gold pink. Този цвят с розовата пепел. Този цвят с розовата пепел в Чипровци се казва Жозефина. А, на ризата ви няма ли такъв цвят? Може такова. Нагоре по ръкавите някакъв може. Да. Yeah, so something like his sleeves. Тая Жозефина идва от Франция. В смисъл такъв. По време на революцията и след революцията от 1789 година бил издаден декрет всичкото оръжие да се предаде на държавата. There was a decree after the 1789 revolution that all the arms, all the weaponry had to be returned to the state. И едно момченце идва при Наполеон и казва: от баща ми остана само шпагата. Той загина в революцията. Мога ли да си я задържа? A small boy went to Napoleon and asked, this rapier is the only thing that I have left from my father. Can I keep it? Наполеон му каза, ти не може да ти издам документ, защото си малък. Трябва да дойде майка ти и тогава ще и бъде издаден такъв документ. Наполеон said, well, I can't give you a document. You are too young. Your mother needs to come. Идва една жена, която била много красива, облечена в рокля от розова пепел. And then a woman came, his mother. She was of course very beautiful, but she was dressed in a dress that was this color of dirty grayish pink. Rosy ash, as we call it. Yeah. Наполеон се влюбва в нея, а тя се казва Жозефина. And then Napoleon fell in love with her. Her name was Жозефина. Как е стигнала Жозефина до Боарне? А как си я дочи прости Жозефина? Загадка. Историята мълчи в този момент. На нея любимият и цвет е бил този розовата пепел, но тя е починала рано и на гроба са изсадили виолетти. Her favorite color was this color. She died at an early age, and they planted violets. Любимият цвят на Наполеон е бил зеленият, но последната му дума преди да умре е било Жозефина. Наполеон's favorite color was green. However, in his final words, his dying bed was green. Or so the legend says. I have to be free. What was the final word? Жозефина. Жозефина, yeah. Yeah. The lady. Продължаваме ли по-нататък? In Chiprovci, only in the region, in the local dialect, this only който карвалечето произвежда, пепел от рози бил любимият цвят на Жозефина и затова бил наречен Жозефина. Но как е стигнал до Чипровци? Как е стигнало до Чипровци? Аз мисля, че когато започнали да се произвеждат синтетичните багрила, те са кръстили някое Жозефина, дошло е в Чипровци и така. А е, това е сърпица. Тя е съвсем малко останала, понеже вече е късно за нея. А то това е вид лепка. Това. Сърпицата е, може би, единственото българско растение, което съдържа индиго. И то съдържа само 0,3% индиго. Чипровци отдавна липсва. The only Bulgarian plant that contains indigo and in very small quantities, only 0.3%. В семената ли? Не, не, в листата. In the leaves. Ето я тук. То е двугодишно растение. Първата година само изкарва така листата, а втората година дава семе. So one year it produces.
На вид като младо доста наподобява на лап. Това тук е брош. В момента става детска градина и готови го разсаждаме толкова. Броша е от рода на лепките. Его е. Брош. Рубия тинкторум се казва научното му име. Това е най-сериозното багрило. Интересно е, че през 19 век го споменават като кръм или крап. И това е немското име на броша, но как е дошло в Чипровци, отново не знаем. Yeah. Right. So... С него се багри в червено-оранжево. It's used to color in red-orange, with the roots. Yeah, you use the roots. The root for red or orange? Yes. Броша също и лечебно растение срещу камъни в бъбреците се пие, отварата от корените. It also helps against those stony formations in the kidneys if you drink a brew. It's good for kidney stones. Kidney stones. Една легенда разказва, че когато Александър Македонски воювал с персите и видял, че превъзходството е голямо и ще го победят. There is a legend that when Alexander the Great was waging war against the Persians and he saw that they outnumbered him greatly, so he would be defeated. Една вечер те спряли на една поляна, където ще пренощуват, и той казал всички войници да, имало много брош на тая поляна, да извадят от корените и да намажат туниките си. И чак тогава ще лягат да спят. So one evening, when they were camping on a great meadow, he told every soldier to uproot some of the brush plants, to smear the roots over their tunics before they went to bed. Без да оставят никакви постове нощта, минават персийските разузнавачи и казват: цялата македонска войска е покрита в рани и те са вече негодни да воюват. They didn't put up any sentries for the night. So when the Persian spies came and went back to report, they said, well, the entire Macedon army is covered by wounds, like they're unfit to fight. Сутринта персите нападнали македонците без да спазват никакви правила на военното изкуство и, разбира се, били победени. So in the morning the Persians attacked the Macedons without ignoring all the rules of a martial law, not martial law, but of war, combat, all combat principles, and they were defeated. Yeah. И така брошът от най-стари времена е багрило, и то по нашите земи, където няма пурпур, примерно, няма кармъс, от кармазения дъб, който се взимат женските щитовидни връщи. So brush is the coloring plant that we have used here, given that we do not have purple giving plants, that we do not have this deep red oak, you can get the red color as well. Нямаме и кошенил, който в Мексико пак го взимат от листните връщи по кактусите. Actually for this oak that gives the red color, you need to use the small insects that feed on its leaves.
I don't know the name in English, but I know that lady birds eat. No. They eat those. It's like leaf lice. Lady bugs? Kalinke. But you know the little green things that eat the leaves. Yeah, yeah, okay. Like the moon. What do you call? 10,000 вършки за 1 грам багрило. Actually, you need 10,000 of those lice for 1 gram of kava. Produce 1 gram of kava. Yeah. Wow. Из морих ли? Аз имам само въпрос за две растения, които виждам. Да. Едното е дивото лозина, която е, тя прави ни плаза черни, те дали се използват. А не е това. Друго прави черните. Ето сега ще ви го покажем, е горе. А, така. Но не се използва това за багрене. И предполагам, че и повета не се ползва. И повета не се ползва. Той сам си расте тук. Той е много, да, той е много силен. Не можем да се освободим от него. Да, другите, да. Така е, така е. Режем го от време на време, ама сега сме го заставили. А как се произведе багрилото от въщите? Багрилото от въщите, те просто се сушат. Даже аз имам, от Япония са ми донесли, след обед мога да го донеса да покажа. Самите въщи са си изсушени и с тях се доведе. Някой малко ти го открадна? Окей, so you have to dry the insect. Само женските. Only the female ones. А как разбират? Ама те са различни. Различни са. Това се казва полов диморфизъм. They differ there. They как ги събирате с gender диморфизъм? Не, не, тука. Това в Мексико се прави. But we don't do it here. It's a Mexican thing. Yeah. We don't kill lice, you know, just тук в Средиземноморието, в Северна Африка и Ориента има кармазена въшка, която пак прави червено. А от нея ли? Всъщност се прави точно този кармин. Да, от нея.